Скъпи приятели на GONG.BG, аз се казвам Илиан Койчев и за мен е огромно удоволствие да ви представя моят специален събеседник Димитър Велковски, футболист на елитния кипърски Докса. Митко, привет! Поздрави от София, как си? Здравей, Илиане, много ми е приятно да се чуем. Добре съм, в Кипър съм. В Кипър, доколкото видях миналата седмица от първо лице, си е топло и приятно, така че поне от тази гледна точка няма нужда да ти мисля. Да, абсолютно. Времето е повече от перфектно. Дори доста топло за този период от годината. Как съм? Добре съм. Всеки ден тренировки, утре ми предстои ми важен двубой и се подготвям. Хай тогава да се хвърляме в футболните теми. Този важен двубой всъщност е срещу директния опонент за оцеляване. Не знам дали ще му произнеса правилно името Кърмиотиса или Кърмиотиса. Като те ви водят с 7 точки. Вие в момента сте под чертата, те са над чертата. 6 мача до края, 7 точки ви водят. Има ли оптимизъм в клуба за това, че може да се спасите? Да, така ще е труден матч. Има оптимизъм в клуба, защото не играем лош футбол. Мога да кажа, че победихме ни от най-силните отбори в първенството, но загубихме важни двубой срещу преки конкуренти. И така утре това ще е много важен двубой. Има оптимизъм в отбора и се надявам силно да победиме този път, за да можем да стопим разликата на 4 точки и след това вече в следващите матчове вече всичко ще си зависи от нас, разбира се, да побеждаваме. Как се чувстваш ти в Кипър, в клуба и какво можеш да ни разкажеш за него? Честно да си призная, чувствам се много добре в Кипър, нали, с оглед на това, че и времето предразполага да се чувстваш по-добре. Първенството не мога да кажа, че е слабо, никак дори. Има много класни футболисти и като цяло отбори. И съм приятно изненадан. Ако трябва да направиш паралел с предходното първенство, в което ти състезаваше първенството на Полша, ако трябва да го съставя като температури, нямат нищо общо. Аз съм сигурен, че сега ти е доста по-топло и приятно. Ако го сравни с Белгия, разбира се, при това, къде се подвизаваше, но какъв паралел може да направиш между нивото на футбола в Полша, в Кипър и ако можеш да вмъкнеш и българския футбол някъде там? Ами с Полша, ако го сравнявам, смятам, че Полша е по-високо ниво, ако трябва да съм честен, въпреки че изкарах доста кратък период там, имат доста добра инфраструктура, стадиони, организацията им е на високо ниво. Тук малко и менталитета им е такъв, че просто са по-лежерни във всяко едно отношение, така както и в живота, и в футбола. С българското първенство как да го сравня? Мога да кажа, че тук има една идея повече конкуренция в по-горните отбори. Всяка година се борят няколко отбора за шампиони. Интересно е. Това може би е разликата с българското първенство, докато в по-долните позиции на табелата мисля, че няма толкова разлика. Аз потвърждавам това, което казваш за различните шампиони, тъй като преките ми наблюдения са, че Илян Илиев знаем, че стана шампион преди 2 или 3 години с Аполлон Лимасол. След това Арис Лимасол стана шампион. Последната година не си спомням вече кой стана първенец, но сигурно беше трети различен отбор. Може би беше Апоел Никозия, не знам. Как се чувстваш ти в терена и те питам не нарочно, а нарочно всъщност те питам за това, защото забелязах, че последните две срещи играеш като вътрешен полузащитник, което едва ли си очаквал, че на твоите 29 години изведнъж ще ти се наложи да се подвизаваш тази позиция на терена. Защо се стигна до тази промяна и всъщност харесва ли? Да, даже може би са и повече от два мача. Ротират ме като цяло в отбора, основен играч съм. Въпреки, че не ми е непозната позицията, аз като юноша и първите ми, да кажа, една-две години в професионалния футбол също, нали, играех в по-офанзивните позиции. Не ми е непознато, не се чувствам лошо, чувствам се напротив добре, защото мога и аз като цяло съм и по-офанзивен футболист, дори да съм на левият бек, и ми допада до някаква степен, мога да кажа. Не съм напълно спокоен, защото все пак това трябва и рутина на тази позиция, различно отколкото да си на линията. Но честно да си призная, съм окей, нямам проблем с това нещо.
всъщност какви са твоите функции в средата на терен, когато те сложат? По-близко си стоиш отляво и си по-близко до левия защитник и ляво крило или как? По-скоро по-офанзивни функции има в този отбор. Това, което забелязах до момента от твоята лична статистика, е, че със сигурност това е твой най-резултатен сезон до момента. Видях, че преди броени дни си отбелязал, отбор се казваше Етникос. При това си вкарал на Пафос по-рано през сезона, а в един матч срещу опонента, който ви предстои утре, ти си вкарал гол и си подал за още едно попадение. Може да се каже, че това е твой най-добър сезон до момента, поне що се отнася до статистика и като усещане, разбира се. Да, мога да кажа, че правя добър сезон, даже доста добър сезон, с оглед първо на това, че съм изиграл доста пълни мачове. Именно и това, че играя на по-офанзивна позиция в дадени мачове, ми позволява да съм и по-близко до гола и може би това е се отразява на статистиката ми, че съм вкарал до момента 3 гола и съм подал за още 2 или 3, не съм точно сигурен. Но със сигурност мога да кажа, че това е един от добрите ми сезони, дори да е в една идея по-слабо първенство от миналогодишното и да кажем още по-слабо от по-предишното първенство, в което съм играл. А така, допълнителна ли мотивация за теб е да се спасиш от изпадане, от гледна точка на това, че на теб ще бъде втори пореден сезон? Да, знам, в началото, преди официалния ни разговор, ти ми каза, че преди не си го броиш, но въпреки това, статистиката сочи, че ти си бил там. Така е, така е. Това беше нали, като цяло много кратък период миналата година, в който изкарах в Полша и не, че не си го боря, просто не мога да кажа, че можех да допринеса чак толкова много към отбора, за да се спаси. Докато тази година съм дойдох, мисля, че седми кръг на първенството и нали, въпреки всичко нося отговорност за това нещо. Не ми е приятно със сигурност, но има и много различни фактори, заради които стигнахме до това положение. Не мога да цитирам и да коментирам детайли, но ще се надявам, силно ще се надявам да успеем да поне да се борим до края, до последния матч, да можем да спасим отбора. Аз обаче може би ще опровергая за това за Полша, тъй като си спомня тогава, когато правихме интервю, че ти беше един от водачите, що се отнася до статистически показатели на твой отбор, така че в крайна сметка ти си имал своето влияние върху отбора, просто не е било достатъчно. Тъй като, слава Богу, екстра клас разполага се с много добра статистическа, собствена статистическа система и там се виждаше черно на бяло твоето име, твоята снимка в челните позиции, което обаче очевидно е в момента и така в Кипър. Не знам как да ти отговоря на това. Имах много хубава статистика там. Говоря от към статистическата след всеки един матч. И може би там ни липсваше гола. Наистина ни липсваше и имахме мал шанс. Доколкото спомням, повечето матчове падахме с по един гол разлика. И не успявахме да се наложим над отбори, които не ни превъзхождаха толкова. Но това е вече затворена страница в моя живот. Наистина съм фокусиран изцяло към този момент и се надявам и тук, ако мога да помогна с каквото и да е, дори да не отбележа и да не подам, да помогна с каквото мога на отбора, за да се спаси и в индивидуален план, както казваш, да не е втора поредна година, в който съм изпаднал с отбор от първа лига, а чисто и като колективно да помогнем на отбора. Остава ли ти време да хвърляш поглед към българското първенство? И ако да, какво е твоето мнение за ситуацията в FBET Лига в момента? Разбира се, че ми остава време. Предполагам, знаеш, и Георги Костадинов играе тук в Апоел и ние сме почти всеки ден заедно и си коментираме различни теми, гледаме матчове. Какво да кажа? Българското първенство е единственото, което мога да кажа, че не ми допада, е, че просто наистина конкуренцията е... Няма я, така да го нарека. Последните... Колко станах? 12 вече, не знам, не ги броя. Ще станат 13 години тази. Да, така да го кажем. Ще стана 13 години. Имам много приятели, които играят в българското първенство и ми с интерес го следа. Дори така да ги наречем по-безинтересните мачове си ги пускам вкъщи и ги гледам. Не знам какво да ти отговоря. Силно се надявам и след промените сега
да има някаква промяна. Трудно ще, не може да стане от днес за утре, ще ни трябват години работа, но силно се надявам да започнем от някъде. Новият национален селекционер Илян Илиев беше твой треньор в Локомотив Пловдив. Първо те питам, откакто той застана начело на националния отбор, вие има ли сте някаква комуникация за това, за бъдеще твое повиквателно? Откакто е селекциониран национален отбор, не сме имали комуникация. Чували сме се преди това, защото аз с сина му съм в добри, много добри отношения. Знаеш, той играеше тук в Аполон, отиде под наем в Гърция и поддържаме комуникация. И съм се чувал така, покрай малкият Илян съм се чувал с баща му. Да, той беше треньор и преди в Локомотив Пловдив. Не знам дали спомняш, имаше тогава и правило за играч до 21 години да започват То мачовете. Митко, и знаеш, прекъсно това правило е легендарно. И знаеш, че то стана легендарно по-скоро с Венци Керчев, не толкова с теб. Да, абсолютно. Даже аз не мога да се оплача. За мен беше абсолютен плюс и Илян, когато стана треньор на Локомотив, залагаше много на мен и ме пускаше, нали, въпреки правилото, той ми показваше, че разчита на мен до каквато и да е степен. Но като цяло не съм поддържал през годините, нали, близка комуникация с него поради една или друга причина. Няма никакво значение. Сега, откакто е треньор на националния отбор, не сме имали директни контакти. Какво може да кажеш за него като треньор тогава, относно работата ви в Локомотив Пловдив? Честно да си призная, това беше доста отдавна, преди около 8 години, ако не се бъркам, 9-8, не съм сигурен. Моите впечатления от тогава са добри. И именно заради това, че аз играех, отбора тогава играеше много силно. Но не мога да кажа сега, защото знаеш, както и футболистът, така и треньорът се променя с годините, а това са доста години опит, който е натрупал. Виждаш сами в Черно море, последните години прави доста силни сезони. Този особено е просто, нали, исторически за отбора. Това е показателно, че се развива в позитивна посока. И така, като заговорихме за това правило до 21 години и ти като човек, който си бил привилегирован от това в някаква степен, какви са твоите наблюдения? Вие, тези момчета, които тогава се възползвахте от това правило и бяхте лансирани един вид, сега такива бяха обстоятелствата, но според тебе това как ви се отрази на повечето от вас? Помогна ли в дългосрочен план? Със сигурност помогна в дългосрочен план. Мога да ти кажа и защо, дори да знаеш, влизаш, тогава могат да те изкарат и в трета минута, както споменахме преди малко. Но дори да играеш 15, 20, 30 минути по време като титуляр е много различно от това да влезеш последните 5 минути при вече решен матч, така да се каже. Както в момента много от моите момчета се случва. Дава ти едно самочувствие, нали, обиграваш се в самата обстановка, усещаш напрежението, заряда преди самия матч. Това е разликата и помогна на много от момчетата, които тогава се възползваха от това правило в дългосрочен план, както се изрази. Сега темата е много актуална. Ето ти най-вероятно си гледал последния матч между ЦСКА и Левски. И като цяло, то касае вратарите в случая на Левски, но две млади момчета, Андреев и Андонов, страдат от критики на феновете, няма достатъчно търпение към тях. Но те са млади и поне според мен, предполагам ти се съгласиш, трябва да им се дава шанс да могат Да. да грешат. И когато получат този ценен опит, те могат те първи по-за да направят кариери. Което пък ме връща към друго, че тези дни слушах за 23 годишни футболисти, определено, че са млади. Доколко според теб един футболист е млад? До каква годишна възраст? Ами, какво ти Като кажа още? видяхме, извинявай Митко, че онзи ден 16-17 годишни футболисти, макар и ниво Шампионска лига, са най-добрите футболисти в матча. Правят разликата. Да, ами, точно, между другото, вчера коментирах с приятели това, че разликата според мен идва още от точно около 15-16 годишна възраст. Там се къса нишката между България и Европа. Поради много причини, не можем да изброяваме сега те първо причините, но според мен точно там се къса нишката. И когато един футболист в западните страни е готов да влезе в първи отбор на 18 години, ние тук
те първа на 18 години, когато влезем евентуално в мъжки отбор, те първа се сблъскваме и те първа започваме да учим. И вече когато станем на 21-2, евентуално сме готови и се... Затова, може би, и в България се считаме за млади, защото те първа започва футболиста на 22-3 да играе, да поема повече отговорност в мачовете и така нататък. Преди това смятаме един вид за юноши, не за млади футболисти, а за юноши. Аз Това е забелязвам, голямата че разлика. да, аз забелязвам, че футбола става игра за все по-млади хора и то на професионално ниво. Добре, Митко, за финала на нашия разговор да предположим, че хипотетично изпаднеш. Остава ли в сила договорът и след това? Ще потърчиш ново предизвикателство и къде евентуално би желал да бъде то? Дали би се опитал да си намериш нов отбор в Кипър, щом ти е допаднала страната? Би ли си помислил за завръщане в България и дали вече евентуално има запитвания към теб? Договорът ми е до края на този сезон. Нямам договор след това. Пак казвам, ще се опитам максимално много да помогна отбора да се спаси. Но да, Кипър ми харесва и бих останал в Кипър. Ако трябва да съм честен, предпочитам със сигурност да е някой от отборите, който, нали, има по-високи амбиции, се бори за топ 6 и за Европа и така нататък. А относно България, за сега нямам никакви запитвания. Мисля, че все още е рано. Нямам запитвания конкретни. Може би бих се върнал, но не и на този етап. Ако трябва да съм честен с теб, някак си все още смятам, че не ми е дошло времето, така да го нарека, да се върна в България. Това е моето мнение. Не? Всичко може да се промени, разбира се. Никога не знаеш какво ще се случи.